Здравейте ви, бокс, аз съм Ванко Банкото и сега вече официално откривам новия ми отбор, който създадох, Crazy Gamers TV. Да, ето тук може да видите екипа ни, за сега сме това аз, Новаков TV, Gamer95 и Minecraft Donna World. Набираме членове, ако искате да се присъедините, се включете в ето тази група, официалната на нашия отбор. И тук в кандидатура за Crazy Gamers TV използвате този шаблон, значи трябва да кажете примерно на колко години сте, 13 примерно 13 да, години, колко геймплей кепове имате, примерно 54 и защо искате да присъедините, примерно защото сте пичове, да. И в най-скоро време ще ви отговорим дали сте приети или не. И така, да. И главно за това е този клип, да ви кажа, че откриваме Crazy Gamers TV. И да, ако искате да се присъедините, видяхте как. И благодаря, че гледахте. Чао!